И здравейте, драги дами и господа, аз съм мистер Дедпул и днес ще играем Explore, както виждате. И просто ще продължим с оцеляването. Не тук, не тук, не тук, не тук. Не трябваше тук да влизам. Фак. Коръпт. What? Той не се е кръпкнал. Фак. Сега тестват. Добре. Нещата са ми тук. Кръпнал се е просто. What? Но... Добре, нека да си довършим къщата и аз ще събера малко дърво и ще се върна. И така, ето ме отново, събрах дърво. Опс. Така. И аз ще се... И аз ще върна такова, заприлича вече на нещо. И познайте хора какво стана. Mr. Deadpool was blown by creeper. Какво по-хубаво? Фак! Дано къщата ми да е била някъде насам. Но не ми се вярва. What? Ето къде е била къщата ми. Така, меч. Умри. Намерих си къща. Така, когато се оправя нещата и се оправя общо взето. И както виждате, това успях да сътворя. Вътре вижте какво е просто. Нямам нищо материали, вън кадър ще копам до тортове, ще събирам вълна за легло, ще заведем тук плачичка, позорите, бала. И до тук не приключва този клип. Аз бях мистер Дедпул, не забравяйте да се абонирате за моя канал и да лайкнете клипа, ако ви е харесал. И бай-бай!